Отоплението е решено гъвкаво. Има изводи за климатик в дневната и изградена инсталация за ТЕЦ във всички помещения с налични радиатори. Връзката с ТЕЦ предстои, а апартаментът е напълно подготвен да използва веднага, щом бъде активирана. Изложението е югозападно. Повече светлина, повече топлина и по-добър комфорт през целия ден. Апартаментът е ориентиран към булевард Цветан Лазаров, което означава отлична локация и бърза връзка с града. Комфортът вътре е подсигурен с качествена дограма Кьомерлинг, която изолира градския шум и запазва тишината в жилищното пространство. Това е имот, който работи отлично и като инвестиция. Завършен до ключ в район с метро, транспорт и постоянен наемателски интерес. Комбинация, която рядко остава дълго на пазара. Това е подредено градско жилище, готово да бъде използвано или да започне да носи доход. Аз съм Ивелин Динев от Кастори. Свържете се с мен и нека превърнем този имот в следващия кадър на вашата история.